Здравейте, феномене с Клан ТВ, аз съм Суди и продължаваме с Prototype 2. В този епизод ще изпълним мисия на Сабрина Галауей. Ето го Black Box-а, който в предния клип имаш коментар, че съм го пропуснал. Не, фатално, тъй като не сме забрали нито един пък тези съседи ми. Сега отиваме към Сабрина. Тук има Фиодоп. Вече го няма ли? И така, Сабрина Галауей не много наблизо. Ще паузна рекординга докато стигна, няма смисъл да губя време. Стигнахме почти. Виждам вече еса. Пак не си много разбират Хилари Сабрина. So where are these choppers? They've got multiple pads around the red zone. First one you should hit is a converted dock on the East River. Хайджакът термобарик хеликоптер. Точно това всъщност ще направя. Тъй като те са адски мощни тези хеликоптери. Ето ги. Lined up like fucking dominoes. Време е да изпържим останалите хеликоптери. Виждам къде е втория. Тоест не втория, ами следващия, който ще... on
sending all reinforcements to the ammo depot. That's our last defense. Don't forget the ammo depot. Don't forget to never talk to me like that. Ще се снижа леко. Това беше за мисията Project Firehawk. Унищожихме им и последната надежда. Сега трябва да се срещнем с Galloway. Ще паузна рекординга всъщност, докато стигна. Стигнах. Forget Mercer. We could build something all our own. We do make a pretty good team, don't we? I don't want to get between you and Mercer. Besides, I'd probably catch something. И така Джеймс Хелър отказва офертата на Сабрина Галоуей. И това беше за този епизод, надявам се да ви е харесал, абонирайте се за нашите видеоклипове, оценявайте и коментирайте. Чао-чао от мен!